Котките могат да чуят звуци, които са извън човешкия слух. Те имат слухов обхват, който включва високи звуци, които хората не могат да възприемат. Котките имат уникални носове. Всеки котешки нос има свой собствен отпечатък, подобно на човешките пръстови отпечатъци. Котките могат да тичат до 50 км в час. Те са невероятно бързи, когато трябва да преследват плячка или да избягат от опасност. Котките имат повече кости от човека. Те имат около 230 кости, в сравнение с 206 при хората, благодарение на гъвкавия им гръбначен стълб. Котките могат да виждат в тъмното. Те имат отлична нощна видимост, благодарение на специална мембрана в очите, наречена тапетум. Котките обикновено спят 12-16 часа на ден. Те са енергични, но предпочитат да почиват по-голямата част от деня. Котките могат да скочат на височина до 5 пъти тяхната височина. Те имат невероятни скокови способности благодарение на силните си задни лапи. Котките мъркат, за да се успокоят и да се възстановят. Мъркането на котките може да има лечебни свойства както за тях, така и за техните стопани. Котките използват опашката си за баланс. Техният опашка действа като стабилизатор, особено когато скачат или ходят по тесни места. Котките могат да разпознават имената си. Те могат да запомнят и разпознават звуците на името си, дори ако не реагират веднага.